Ето сега едно импровизирано видео да се види какво правим в момента. В момента сменяме мрежата на вратичката на двойната клетка с малко по-дебела мрежа, за да може евентуално да регулираме по-добре поилките за автоматичната система за вода за зайчетата. Като цяло тази вратичка ще изкара и тази зима и това лято, така да кажа, и ще я преработиме в нова клетка, една обединена, за да може да включваме се тук пак за малко, за да видите. Няма още техника, за да може да се прави хубаво видео, но скоро ще има. Сменихме мрежата на самата вратичка с малко по-дебела. Сега остава да монтираме самата вратичка и да започнем да накачваме на нея всичко необходимо. Така че след малко пак ще направим кратко включване, за да проследим процеса. Кратко включване, за да видим реално как ги защипваме с машинка тип стейплер. Натискаш и зафащаш с стелбърчета. Така. Оглеждаш хубаво навсякъде, трябва да е плътно защипана за навсякъде, защото иначе някоя гадинка може да влезе и да ни съсипе нещата. Така, вратичката е готова. Тук не се вижда много, но достатъчно. Ето я с новата мрежа. Сега взимаме и отиваме към клетката, за да може да я монтираме.